моля за мама. Нека Бог да й даде здраве и мир. Нека винаги ме прегръща. И моля се за татко. Нека Бог му даде сила и благослови. Нека винаги е с мен. Аз се моля за моята баба. Нека Бог да премахне всичките й тревоги. Нека Той да благослови. Аз също се моля за дядо ми. Нека Бог му даде здраве и сила. Нека винаги да се усмихва. Моля се за Леля. Бог да й даде здраве и лекота. Да е винаги добра с мен. И моля се за Вуйчо. Бог да му даде здраве и късмет, да е винаги усмихнат и да ми носи играчки, когато идва. Majko, някой манджи свилица вкус не дават. Трябва да ги ядеш бандара. Keine Geld. Geld sparen here. За вас нема пари.